Това, което се вижда тук, е панорамна снимка на най-големия язовир в Северна България, язовир Огоста. Сега в момента имаме поглед към неговия северен бряг. Вижда се известната със своите резиденции полуостров Расника. Продължаваме нататъка. Преместваме се към източния бряг. И тук попадаме на най-интересна находка. Това, което се вижда, е южния бряг. И всичките тия буклуци са на южния бряг на язовир Огоста. И това е в страна, в която е влезла преди една година и нещо в Европейския съюз. Трябва да се зададе въпроса, откъде идват тия буклуци. Буклуците идват от река Бързия, която е само на 200 метра от тука, по посока на червената кола.